Zdravíte fanové gameplay, bych je, já jsem Percy, tohle je poradní klip na League of Legends. To dnes řešit hra jedna normal, zase jedna normal hra. По проста причина, че преди това играх една игра и мислех да снимам, но не беше нормал, а беше драфт мод. И там Евелин в края на играта беше 1-12. Е, обяснете ми, има ли човек, който да изтърпи това, да Евелин да е 1-12. Просто не ми се връзва, не ми го побира акъла, така че от толкова нубове, значи доста нубове, когато да играете соло ранкет, има доста шибаняци, които са слаби. Но и в драфт мод има доста, така че реших да играем една нормал да снимам. Не че не играя нормал, но не снимам на нормал. Но сега ще снимам на нормал. И се надявам да се получи интересен клип. Играя Джакс, вижте, променена моя картинката просто. Не че му променен на традиционния скин, който си е готин. Странно, те ги няма тук. Те не пазят Евелин. Сигурно пазят. Идеално играеш, ако първо започва от вещи, след това бие другите. Така ние ще биеме техния червен. Я по червен син. Супер, взехме им синия бъв. Странно начало на тази игра, но те май са взели нашия син, така че ние взехме техния. В нормала доста се различава. Мисля, че повечето, които играят, много знаят, че в нормала се различават доста от драфт мода и ранките, но това няма абсолютно никакво значение. Пак си е готино. Има хора, които играят повече нормал, защото знам ли, не е толкова ангажиращо, колкото ранкет. Винаги трябва да има сапорт. Ето тук те имат. Те тук са се събрали точен отбор за ранкет, без изрил, който е АП. Погледнете го, той няма шанс срещу Влад. АП изрил, майко. Случайваща работа. Вижте какъв ужасен демидж бие Джакс, който много ме кефи. Но сега, както ви знаете, са бъфнали доста герои. Като Twitch, не знам той точно дали е бъфнат, но съм сменили доста спеловете, също така и Евелин е сменена. Са изменили спеловете. Което става гадно. И на Синзал са му апгрейднали по-скоро, така да го кажа, ултимейта. И още някакво магийки. Има си пач преди, мога да го видите, ако искате. То вече излезна, бе. Днес. Аз колко миния съм с 7. Само трябва да внимавам малко. Какво правя аз, бе? Натискам пълни. Опа! Още кото е би! Браво, бе! Най-ненормалните се лакомя на кула. Наистина си беше ненормална работа. Така сега чули какво да направя. А да, фенер. Много, знам ли, много обичам да си правя фенера първо. Доста полезен айтем. Има си ларче, има си има си армор и лайфстил си има, и демидж си има. Всичко си има това фенерче. Е много ме кефи лично. Аз направо влезнах като ненормален на този корки.
И става доста по-забавна игра, всъщност на нормал. Така че, знам ли, не трябва да задължително си някакво голямо прост да играеш ранките и нещо подобно, така че... Само като виждате какво и прави на тая, аз са... Мани, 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 мани! Към мене, бе! Браво, бе, 4 на 2 за нас. Че, Евелин, ако смисли, че не сме видял, че е влезнал в храсти и сега стане стел, че ми излезна в гръб. За толкова се лъже. О, мой! Да, да си миня. Значи техният изрил просто е отчаиващ. АП, не знам как е убил нашия Владимир или не знам кой е убил. Но АП... Е, гаси глупачката просто. Как можах да я видя, бе? На често, че не съм разучил точно какво го правят на гите, нали? След новия патч, че преди това знаех. Сега май не става изцяло с тел, знам ли, като ви... Видяхте, че нещо я виждам, не знам що. Нямаше Vision Ward. Натърпен си, като че мощния ултимейт. Охо! Surprise, I'm back. Аз пък обикавам като ненормален по целия мап, вместо да си качвам лево, защото съм четвърти, а нашите вече са по пети. Освен джунглера, който е малко по-малко лево, а Евелин е трети. Ready for battle. Отново тук се старая да ласхитвам миниите. Което не е лесно за двама на линия, които се опитват да фармят. Ето Грейс, който е много мощен и много гадно ми взима миниите. Ето! О! 36, аз съм с 11, мамка му. Владимир, виж какво готин скин на Вандал, Владимир. Погледнете го, бе. Един мина не мога да взема от него. С малко ще почвам да си пускам спелвете на миньяните. Да си пусна колбичката. Имаше хора, които ме карат да играя с Теймо. Много ми харесва Теймото, но... Сега избрах Джакс, не знам, защото нещо ми си играше Джакс. Изнесох се много бързо. Убивам един, супер! Сути ме и всичко напуска. Виждаш какво е различно с... Знам ли как да ни речава? Тук се смених, вижте, ако забелязате, съм сменил цвета на кулите и всичко почти. Ето тук. Color Blind Mode. Сменя просто някакви там цветове, не знам какво е точно.
изглежда по-различно и знам ли. По-различно изглежда просто. Не допринася с нищо повече на играта, освен стати някакво по-различно и се доиграва повечко. Е така по-приятно за гледане според мен. Аз съм 2-1, кога съм фанал кил. А да, кога се излакомих за корки. Имам 15 миниона, това не мога повярвам, аз имам най-малко след свирака, който е сапорт. Много се извирен като не мога фарма, но положението съм с грейсна линия, малко ми е трудничко. Опа, съм много глупав, не видях Владимир, че се бие. Много ме кефи лута на Джакс. Браво, но ме кефи. Дигам бонус демидж, който е доста по-добре от всичко друго. След Фенера ще направя бутушки, след това ще направя Хекстъч Гъмблейд. Защото Джакс, както знаете, се развива малко на хибрид. Но бие доста на всяка магия, готина много. Чува се дали и тимто може да се развива на хибрид. Тая сурака не спира да го пълни, това е така, че ми е малко трудно да го убия. Ще ни идва за дракона. Оп, видях къде е Евелин. И аз излитам като най-лудите в гръб. Охо! Това грейс бие доста голям демидж. Тен да помогна на нашия. Добра стратегия. Surprise, I'm back. Аз човек какво дигнал жив и скока. Да му го оставя да си такова, да се вземе експито, но дракона пътва да ме гони и нямаше да мога да го взема. Той нямаше да може да го вземе, така че трябваше да се обърна. Опа, Magic или аре Armor? Surprise, I'm back. Ще почна от това. Слайд стичето и ада атак демиджа. Охо, мисля, че за форми интересна игра, те стоя апа и зрил, нормално да не може да ми гляте, това са го убива. Все пак беха 2 в 1, доста апа на изрилчо. Та какво прави изрил? Бие само на неговата телепортация и на едната магия, която може да бие само хора. И на ултимейт, нищо повече. Айде, че надо да си е много по-мощен, пред мен. И на хибрид може да си играе също, да, доста готин на хибрид, но аз лично не съм го пробвал, нищо че го имам. Мамка му! Ох, не можах да умра. Сега ако ми дойде корки ще умра. Супер Джак, доста готин герой, DDS-ен според мен. Бутаме кула в момента. Дайте да вардна. Супер вард.
ce? Tu viждам Evelyn, когато ми идва, тя надали ще си пусне стелото толкова далече. Бонус демидж, както винаги. Е, гад хило, бе! Морявам се просто. Но можете да хилят Сорака. Те колко хила имат тия? Два. И са Сорака. А да? Малко да бием по-очко. Климатика измръзнах просто. До студено стана. Интересна игра, според мен. Надявам се едно, нали ви хареса. Все пак игра е нормал, което надявам се да разберете, защото все пак тук пълно с нулбове. Вижте, тук не е... Не е голямата работа, но поне се играе по-спокойно и знаеш, че няма да взима рейтинг като на ранкинг. Игра се за кеф. Става готино така. Майко, той изрил, какво прави, бе? Е, газ изрил, бе. 4-3 вече. Добре, това не служи хвард. Аз ще пушна тук, ще настроим още една кула. Скоро търт, седно. Много мощно, много мощно е да бих тая кула. А той се не набутал с арбори, надали ще мога да го бутна. Айде, то Грейвс, ако се обърна, ще ги избие, бе. Така че аз в момента идвам. Ха-ха-ха. Супер фигна за това. Под смъркване. Супер бъдахме още една кула. Или те са пълни нулови или не сме добри, но не ми изглежда като нулове. Просто ни играме доста добре. Коркито има добър фарм. Но и Рейс има доста добър фарм. А мой фарм... Съква от всякъде. Аз вдигна малко скок. Аз сме ще ти да на мид да помагам, сега тук и пушвам като лута, ама по-обре. Охо, така кула пада. Би трябвало да тренира да дойде тук, ама. Ха-ха-ха. Жалка работа. Бутон дракон. Bring it on.
Патрико, че имам доста гот, както виждате, и искам да си купя хекс, че поне половината от него. Супер, още АП, още АД, хибрид, ставам доста мощен. Звъни ми телефона. Сега е го. Съжалявам за това, но... най-на подходящия момент ми изъмнах от телефона, не дигнах. За да си продължа играта. Доста. А, и неговата магийка бие доста жалко. Убиваме, убиваме. Аз убирам. Почти. Или мога се хвърля някъде. Можно шако. Аз го правя, бе, удрисам. Ейснахме ги. И това беше от този, надявам се, интересен за вас епизод. Очаквайте още и съжалявам за времето, в което направих клипчета някъде 3 дена. Надявам се, това ви хареса. До следващия път.